И добър ден, хора, в момента сме в Core PvP и снимаме Майнкрафт. Малко лагва, но това не е проблем. Айтемите ми не са тя, които виждате в момента, тези. Тук имаше ли е чест? Не. Трябва да видя начин на ларка Skype PvP. В момента съм само с Core. И да, ето пристигнах тук, ето Ender честа. Те са айтемите. Не са най-добрите, но стават. Ето този ме дахва меч, този е след това. И да. Целта ми е да намеря Ender Pearls. Ender Pearl. И в момента тръгвам. И паднах на най-хубавото място, но няма значение. Не. Да, умрях. Това беше нормално. Времето ми малко паднаха, за жена сколко ми игра. Стегат с... не видях. Това няма да начини. Да. Имам фулайн, но той в този сервер не може да се използва. То си сме. Но има хубав меч. Ако не е нещо друго. Да, умрях от огъня. За пореден път. Така. Смъка съм много добър. Най-ман чест плей. Ще ми свърши работа си. Хайде, Горчо, излез. Грохарил прасето, ще го кръсти. Панталони. Те са като моите. Пробвам двойката. Черта, малко така. Окръл черта. Окръл черта и така. Сега тук са ми някои други айтеми. Те не са много хубави. Имам спитки и фаярки. Имам други панталони, които трябва да ги прибавя и то чест. Така, около черта и следва. Значи е трети меч или втори. Мога да печат светно.
Ето. И Квадрал мъла, имам 6 легендарки. Взема това, това, това и това. Както и това, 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 това. 5, 6, 7, 8, 9. Друга черта спаун. Ще лева мисля, че вдигнах, не пейте се. Ето и тук ще отидам, и тук ще си енчант. 20 цяло. На мен той не ми пречи, обаче ще се намаля звука. Така е по-добре. Даже идеално. Бега така. Ние брейки. Това е най-добре чест, пред който ми се е падал. Преинчант. На 10 лева ми се е падал по-хубав там брейкинг. Няма какво да се прави. Виждате, било съм 29 човека. Аз съм умирала 69 пъти. Огромна разлика, 40. Тя. Сега каската. Тя добра е. На мен лично ми харесва. Искам да смъкна и тя. Полшанки. И да. И се връщам веднага след като се енчант на нещата. И да, върнах се, ще видите само енчанта на почти, който е Protection 4, който е супер. Такъв ми е и на панталоните, които са Sunbreaking обаче. И да, ето ми усета, излично много не ми харесва. Но, какво се прави? Чувам на Иса и го оставям в честа за брони, който мисля, че е тук да. Сменям много броните, нито XP-то, което имам. Ще трябва хора сега да си купя елфния език. Да си вземам още, имам 20 честа. Нямам XP въобще. Окрила черта, ларп, всъщност хоум. Ще чакам 3 секунди и отново отиваме за XP. Какво стана? Да, готово. Мислях, че не ми е заради от чанковете, но прекалено ниски чанкове играеш, така че ще си ги вдигна малко. Така добре на вас. Да, перфектно. Така обаче не ми харесва. И ще падна. Надявам се никой да не ме види. Като се промушвам. Ще ми наведи така за по-сигурно. Така на тази табела няма нищо. Така сега. Там. И видеото ще приключи след около минута. Да, имам чест плит, не ми трябва. Ето тук има XP. И тук. Но тук трябва да внимавам малко. Е така. Ще или така да го взема цялото. Ето, около черта из. И с това ще приключи видеото. Само оставя тези и видеото ще приключи сега.